Тук беше... тук е ужасно. Ще имаш спазъм и тук. Буквално не можех да излезна от колата. Аз съм по принцип не вярвам на такива неща, ама... Тук сме с един майстор на врати. И така? Да. Който монтираше сега врати и каза, че си счупен от всякъде. Да. Да. Кое ти е най-счупеното в момента, кое ти дава най-голям проблем, примерно в ежедневието, докато работиш, нали, колене, ръце, рамене, кое ти е най-проблемното? Основното е лявото коляно и дясното рамо. Лявото коляно Да. и дясното рамо. Добре, кое те притеснява повече? Кое ти пречи най-много, за да... Ами пречи ми по-скоро коляното, като упражнявам други неща, защото се занимавам с по-ниско колездене и такива спортове. О, супер. И скьорстване. Изкьорстване, добре. А какво усещаш в коляното? Я кажи. Като го натоваря настрани, при скито съм, понеже на колелото, нали, там в една равнина върта. Аз все пак съм и тренирам и съм учен как да върта педали, обаче при странични натоварване. Така настрани, ако е. Добре, какво усещаш? Нестабилност? Прерязваме. Прерязват. Даже след едни ски буквално не можех да излезна от колата. Стъпвам на кръка и той все едно се сгъва, все едно Добре, ще проверим връзките дали ти държат, нали, страничните връзки. Ще проверим мускулатурата на бедрото, която ти укрепва коляното, дали държи достатъчно добре. И ако намерим нещо, ще ти дадем указания какво да правиш. Добре? Готов си? Айде да видим сега. Задръж сега така. Проверяваме вътрешните връзки дали държат. Болка. Държат. Една идея тук, ама много. Добре, така. Лекичко напрежение ли е? Точно е сам, точно дето го пипаш. Ето тук. Ето тук. Ето. Я да видим. Да. Я така. Тук даже тук тръгва повече. Добре, значи усещаш все пак проблем с връзките. Това са връзките, които укрепват коляното в страничните равнини. Добре, сега открихме проблем с връзките, да видим бедреният мускул дали държи добре. Единият вариант да го проверим е чрез едни точки, които са ето тук, са болезнени. Това е първият сигнал, че имаш проблем с бедреният мускул. Сега натискаме го. Ето. Тук е ужасно. Тук беше... Тук е много силно. Коя от външната страна? Тук също боли много. Тук също боли. Добре. Ти стиска здраво. Искам да проверя, нали, какво се случва. Сега, пробваме самия бедрен мускул дали има достатъчно тонус. Тоест, фактически мускула работи, но може да работи слабо, може да работи и на максимум. И сега ще проверим колко нервни сигнала стигат, дали са достатъчно или недостатъчно. Сега, искам лекичко да изпънеш напред. Така. Изпъни. И виж как мога да го свия. Нали така? И почва болка е тук. И почва болка. Да. Имаме още един тест за мускула. Задръж сега така. Дигай сега нагоре. И гледай какво става. Ще не мога да го... Тестваме този. Виж. Мога да се набера на него и държи. Тоест, и този мускул отгоре, ето тук, има проблем. И тук в долната част има проблем. Така. И сега трябва да разберем дали това е някаква стара травма или просто от някъде другаде инервацията се нарушава. Направо падам. Какво ще кажеш за това? Не знам. Гледай сега. Ама гледай сега. Как? Добре, я да видим сега. Когато държиш ръката тук, дали целият крак ще ти стане по-силен? Изпъни. Я да видим болката, ще стане и по-малка. Това няма. Гледай. Ще я няма. Виж, че те натискам Да, с ще се свивам. Ще кажа какво точно става. Ти работиш с ръцете, съответно гръдните ти мускули се напрягат изключително много, нали така? Защото работиш с ръцете. Така, гръдният мускул е свързан с мускула на кръст. Тоест, ако имаш спазъм тук, ще имаш спазъм и тук. Да. Имаш. Ето, имаш спазъм. Добре, и правим едно упражнение. Готов ли си? Сега, просто трябва да разтягаш гръдният мускул. Правим едно упражнение от нашата гимнастика, което е за цялото тяло, което ти препоръчвам да правиш за цялото тяло, защото ще намериш и други точки, които са бути болезнени. 10 секунди и сега кракът ти ще тръгне. Стига. Вярва ли? Хайде да видим. Какво беше сега? Първо ти скачам върху крака. Държи ли?
Между другото, като стъпиш, точно усещам се, че тук нещо в момента се е случило. Все едно се мести насам това натоварване. Така, защото причината идва отгоре. Не, че ме натискаш тук, просто е точно тук през штрака, където преди малко бръка. Чудесно. Не през штрака ми някакво... И я да видим сега, изпълни напред. Мести ме в положението. Какво усещаш? Не, кажи какво ти е усещането. Гледай сега. С всичка сила те настискам. Няма го това нещо. Ти преди малко скачаш от болка. Да, тук брутално. Тук те болеше, в кръста те болеше. Гледай сега. Това е само едно упражнение. Значи, натоварването на рамения пояс и на гръдните мускули се отразява и на краката. Това обаче това е само една причина обаче. Ние можем да открием и други причини. Въпросът е, че сега ако правиш гимнастиката от главата до стъпалата, ти ще отработиш и други причини, които също не знаеш, че ги има. Това е нашата гимнастика Active Sitting, просто прави много бърз ефект, защото знаем откъде хората причиняват страдания на мускулите и прищипват нервите. Това се случва. Какво ще кажеш така като... Защото сега ние по принцип не тестваме хора, тестваме така инцидентно хора, които, за да покажем методът как работи, а не да диагностицираме всички хора. А ти ако правиш тази гимнастика и без да съм те тествал, ще се оправиш. Разбираш? Да. Но идеята е да повярваш, че това би могло да ти помогне, нали? Какво да кажа? Нали, аз съм гледал клипчета, нали, това точно се заприказахме, че е позната физиономия от някъде, та стана на въпрос. Аз съм по принцип не вярвам на такива неща, ама тук всички виждат какво се случва, няма измам. Въпросът е да усетиш, не да го видиш, въпросът е да го усетиш дали работи. Ето, като работи и като ти си скачам всичка сила на кръка, а направи за 10 секунди разтягане просто на точното място. На точното място, това, което му трябва на тялото. И затова даваме от главата до стъпалата да се прави тази гимнастика. И това е от нас. Благодаря много. Моля. Чао.